Ти имаш нужда от self-improvement и biohacking повече от всякога. Най-вероятно. Здрасти! Аз съм Борис. Ако си изпуснал първото видео, доста е кратичко, може да цъкнеш някъде тук горе, мисля, че беше там. Така че може да видиш предишното видео, да разбереш малко повече този канал за какво ще бъде и кой съм аз. Готов съм да се заложа за нещо и това е, че са ти толкова изпържени рецепторите за допамин, че даже не мога да изчакаш до края на видеото. Имам някой друг едит вътре, обаче мога да се обзаложа, че не можеш да издържиш до края. Не го казвам като предизвикателство да си дигна watch time, а като да си направиш услуга, да се потренираш на не хипер едитнат контент. Така че пиши ми, ако си стигнал до края на видеото, долу в коментарите. Айде! Таргетирам млади мъже с този тип съдържание, тъй като аз просто съм извървял вече техния път и евентуално хора, които нямат обкръжение, с което да споделят мислите си и тези така мисли за себеактуализация и подобряване на личността, теми, които са доста чужди в момента. Ако ги мислят, обаче не знаят къде да ги споделят, това е идеята на този канал. Това е идеята на това, което аз говоря, да знаете, че не сте сами. Разбира се, някой по-възрастен от мен също може да извлече някакъв тип познание, може би, защото не сме перфектни абсолютно, всеки един ден може да научиш нещо ново, само че възрастните са големи инати и само защото са по-големи от нас смятат, че знаят повече от нас, което мен лично много ме дразни, но ти като по-малък може да научиш родителите си на нещо полезно. Или пък обратното, нали? Ти си големия брат, искаш да се научиш на нещо по-добро и да научиш братята ти, всъщност или сестрите ти по-малките от теб, са същото нещо. Едно от нещата, които много ме притесняват, са това, че забелязвам все повече и повече хора, които са мъртви отвътре. Разминавам се с едни празни погледи, които са загубили тотална цел в живота. Те са се отказали. Хората вече, нали, възрастните, мразят си работата, мразят си животите, мразят как изглеждат, мразят си доходите. Всичко това са фактори, които се наслагват и ти можеш да видиш една празнина в очите им. Едно просто такова чакане на смъртта. Малките, говоря за деца още от 10 годишна възраст насам. Ако забележите, те също са едни зомбита, ама пак бих казал, че са мъртви отвътре, понеже те даже нямат и тази детската искра, която е загонене на фантастичното. Да си супергерой, да си не знам, най-добрият ученик, да имаш супер сили, тия малките неща, които ние имахме като деца. И даже напротив, това е изместено от един култ към телефоните, който е сигурно най-големия проблем на обществото ни в момента. Всички седят на телефоните си и пренабрегват важни моменти, които се случват, намират някакъв тип убежище, когато чувстват негативни емоции. Това са всичко теми, които ще развивам в следващи видеа, но просто ако нещо от това, което казвам, резонира с теб, знай, че тук ти е мястото в момента. Така, какво е self-improvement? Self-improvement като цяло е желание да бъдеш по-добър, по-добър от себе си, да бъдеш по-добре изглеждаш, по-добре да говориш, да си по-уверен сред хората, които са в обкръжението ти. Self-improvement е основна цел. Ако знаете пирамидата на Маслоу, себеактуализацията е разгледана на първо място като най-висша основна цел. Self-improvement е точно това. Self-improvement е това, което ще успее да пенсионира родителите ти по-рано, така че да могат да се освободят от гадните работи, които работят. Това, което ще може на теб да ти даде спокойствие, да не живееш от ден за ден, от заплата до заплата всъщност, и да имаш семейство, което да можеш да храниш с полезна храна, а не с тия бокуци, които са по магазините, да можеш да прекарвате време навънка. Даже пожелавам ти го от все сърце да успееш да си купиш имот някъде така на спокойно, просто за да можеш да се насладиш на абсолютната красота на живота. Да имаш да си mindful, да си присъствен с хората, които няма да са завинаги в живота ти. Всички тия малки неща. Защото хора, значи всеки ден някой твой близък може да си отиде. Всеки ден може ти самия да си отидеш. Обаче един малък аспект от self-improvement е точно това да си mindful, да оценяваш тези моменти, да си в настоящия момент. Баба ти няма завинаги да е до тебе. Вашите няма завинаги да са до тебе. Вие трябва да ги осъзнаете тия неща. Защото между това да знаеш и да осъзнаеш нещо са две коренно различни работи. Защото в момента, в който го осъзнаеш, вече започваш да действаш на база този принцип. Но общо взето, това е self-improvement. Self-improvement е да станеш ултимативният човек, най-добрата версия на себе си. Self-improvement беше тренд преди около 6 години и всъщност започна самия тренд. Не знам, имам чувството, че той съвсем си поумря с времето, обаче не трябваше да става така. Self-improvement трябва да бъде навик. Self-improvement трябва да бъде нещо, на което се обръща внимание всеки ден от живота ти. Предполагам, че
Андрю Тейт беше известен фактор за това нещо, за да го разпространи, но начинът по който го направи не беше такъв, може би не беше правилен. Истината е, че беше много дързък понякога, от това си натрупа много врагове и в крайна сметка го накараха да млъкне. Така че аз няма да бъда като него, но давам пример, понеже той, вярвам, че всеки е чувал за Андрю Тейт вече. Така че той е пример. Но в момента, в който той спря да прави видеа, като че ли self-improvement почна лека по лека да затихва, аз съм на мнение, че това ни е нужно повече от всякога в момента. И истината е, че от self-improvement негативи няма. От self-improvement наистина може да извлечеш само позитиви. Той ще ти даде увереност, той ще ти даде физика, от която да си доволен, той ще ти даде способност да си говориш с приятелите ти, с момичета, които харесваш, нали. Просто ще бъдеш много по-щастлив освен това. Self-improvement дава само и единствено полезни неща. Трябва да ми се довериш за това нещо. Другото много важно нещо, а именно биохакинга, защо е толкова важен? Биохакинга е основното нещо, което ще ти оправи здравето. Биохакинга е да ядеш здравословно, да се наспиваш като хората, наистина да не пушиш, да не пиеш. Аз лично с пушенето признавам, че имам проблем. Баща съм си, че няма да имам филтър за това да ви се изкарвам като някакъв много по-перфектен от средностатистическия човек. Не, аз имам пороци, пушенето е един от моите. Идеята ми е, че биохакинга ще докара здравето ти до възможно най-оптималната му форма. И това няма да ти позволи да живееш до 1000 години. Много хора, нали, бъркат здравето, че е точно това, че означава да живееш дълго време. Да, ти може да живееш дълго време. Обаче основното нещо, което ще постигнеш чрез здраве, е, че ще остаряваш по-бавно. Когато приятелите ти са на 40, сбирани шкембета, не може да си гледат децата, защото ги мързи да си играят с тях. Излезнали сте така на поляна и нашия се тупне да пие бира, примерно, вместо да ходи да играе с детето си на футбол или нещо такова, да му обръща внимание, докато е малко. Ти ще имаш силата, ти ще изглеждаш добре, ти ще бъдеш онзи татко или онази майка, която като ходи на родителска среща, всички са като: о, ама как така, това ти е третото или четвъртото дете, ти изглеждаш на 25, а ти реално примерно си на 45. Просто остаряваш по-бавно. Имаш възможност да се движиш по-дълго. Не осъзнаваш това да се движиш какъв благодат е. Опитай се просто така с стола у вас, дето е с колелцата, седни на него и се опитай да изкараш 4 часа. Да отидеш до тоалетната така, без да си помагаш. Мисля, просто да разбереш това да се движиш какъв благодат е. И ние го пропиляваме. Ние разменяме това да може да се движим, да бъдем активни, да можем да мислим, защото храната се отразява и на мисленето. Разменяме това за тази концепция, за instant gratification ще обсъждаме скоро също, но я разменяме за ефтин допамин. Разменяме я за сладко, разменяме я за чипс, разменяме я за неща, които само и единствено ни вредят. И имайки предвид фуража, с който ни хранят, защото даже фуража мисля, че е добре. Те животните се хранят по-пълноценно от нас. Ако забележите в магазините, просто съставките на нещата, които ядем, то е потресаващо. В смисъл, знам, че това в 1000 рила сигурно ви е излизало вече. Обаче, осъзнай, че това нещо наистина влиза в тялото ти. Това се преработва. Това става градивна единица на мозъка ти, на костите ти, на мускулите ти. Разпространява се навсякъде. А там, където не се ползва за градивна единица, просто вреди и всъщност разрушава. Биохакинга в аспекта си, нали, на храната е ключов. Е нещо, което задължително трябва да бъде част от ежедневието ти. Както self-improvement. И в интерес на истината сега ще кажа нещо много важно. Self-improvement и биохакинга никога не са предлагали информация, която не е универсална истина. Универсална истина за мен е: тренирай. Дали според стоицизма да тренираш ти изгражда психиката, дали според Библията, минавайки през трудности, се изграждаш като дух и се приближаваш до Христос, дали просто защото, нали, си фитнес джи и знаеш, че като се помпаш изглеждаш добре, независимо каква е интерпретацията ти на тази универсална истина, тя седи в центъра. Self-improvement е точно това. То е просто комерциализация на тия важни универсални истини. Като основният фактор е, нали, аз както го разбирам, не случайно има една камара книги изписани по различни тематики, примерно за здравословно хранене. Обаче въпросът е как точно тази универсална истина ще ти бъде предложена, с каква история, с какви аргументи, така че да почне да резонира с теб. Това, което говорихме по-рано за осъзнаването. Коя история ще те накара най-много да осъзнаеш, че това, което си правиш сам, никой друг не може да ти го направи по-лошо или по-добре?
Естествено, ако това е първият път, когато биваш изложен на такъв тип контент, искам само да предупредя, че началото е много голям хайп. Началото искаш да знаеш всичко. Искаш да знаеш за всяка една микрооптимизация, в колко часа точно да ставаш, колко минути точно да пауърнапваш, колко време да спиш, колко време да учиш, колко време да работиш. Това също са все важни неща, такива интересни, които може много да ти приповдигнат настроението. Ти ще се чувстваш наистина в страхотна еуфория от това, че че си повече от другите. Има го този момент, не трябва да се забравяме. Наистина трябва смирението да е покрай в основата на много наши действия. Обаче искам да наблегна на това нещо. Когато започнеш да се подобряваш, ще започнеш да забелязваш как другите около теб не го правят. И съответно ще започнеш да си мислиш, че си повече. Много внимавай това да не го обърнеш на високо его. Това нещо не е част от self-improvement. Не е базирано. Друго много важно нещо, също, с което трябва да спомена, е това, че ще имаш той като буквално като дип някакси. После си представяш така как с времето, колкото повече неща научаваш, толкова повече се кефиш на self-improvement, после ще стигнеш до едно плато. Това плато ще се задържи известно време, нали, твоето желание да се подобряваш с информацията, която консумираш и като цяло действията ти, защото това е най-ключовото, разбира се. Ти ако не действаш, абсолютно няма смисъл да я запаметяваш тази информация. Но а, в един момент ще започне да ти омръзва. Ще започнеш да си позволяваш. Ще започнеш да си кажеш, окей, сега ще пропусна една тренировка, не е такъв проблем. Окей, сега ще ям нещо вредно, това също не е проблем. Такива малки неща ще започнат да бъдат пробойни. И след това ще стигнеш отново до някаква дупка. Това може да се повтори няколко пъти. При мен сигурно вече 4 или 5 такива дупки е имало и предполагам, че може би ще има и още, защото просто, пак казвам, всички сме хора, всички сме грешни, всички сме много далеч от перфектни. В края на цикъла, където е отново второто плато, само че то вече е депресивното плато, всичко ще изглежда безмислено. Ще изглежда сякаш self-improvement не е полезен, сякаш не е важен, сякаш можем и без него, сякаш стига просто да работиш и да изкарваш някакви къси пари. Е достатъчно. Не е така. Тогава трябва наистина да имаш осъзнателността да се сетиш за това видео евентуално. И да тръгнеш отново лека по лека по стълбицата, да се връщаш във форма, да си изчистваш диетата, да си работиш повече, да се наспиваш повече. Полезните неща, общо. Искам да наблегна, че след като преминеш през менгемето на self-improvement, понеже ти трябва да се изградиш наново като човек, а за целта трябва да се разбиеш първо като човек, траекторията за живота ти ще стане много по-оптимистична. Независимо от къде си тръгнал, хубавото на нашето съвремие е, че имаш възможност да тръгнеш от нищото и да стигнеш до много високо. Искам много да наблегна на това, че self-improvement е надежда. Self-improvement е... Не искам да създавам култ към него, просто защото вярата ми е такава, че не се покланям на нещо различно от Бог. Но ти като човек, който има право на личен избор, може да направиш култ към него. И вследствие на този култ ще видиш как ще се чувстваш по-добре, ще бъдеш по-щастлив, ще бъдеш по-уверен. Неща, които повтарям сигурно за трети път вече. Но ти ще се чувстваш по-добре в кожата си. Ти ще намериш хора, които ще са на твоето ниво, на твоята енергия. Ще резонираш с тях. Ще се чувстваш на място. А във времето това ще се отплати 10 пъти повече, тъй като в някакъв момент ще ти се наложи да бъдеш родител, в някакъв момент ще ти се наложи да евентуално да бъдеш по-голям брат, все пак, нали, по-голяма сестра. Наистина таргетирам всякаква аудитория и в моята представа може и да си 12 годишен, който да ме гледа в момента. Self-improvement е наистина нещо, от което не може да извлечеш негативно. Негативното идва от overthinking и тем подобни навици, които също ще ти кажа как аз лично съм преборил и как всъщност активно боря. Това е нещо, което ми е много пресно като откритие, така че може би скоро ще има видео за него. Има една голяма негатива, но се изразява предимно в социалните контакти, връзката ти с хората. Негативът е, че когато започнеш да се подобряваш, отстрани ще изглежда сякаш го правиш на сила, сякаш правиш за внимание. И хората ще те открито атакуват за това нещо. Родителите ще те атакуват. Къв си се взел, нали, тук на сериозно да ставаш 5 часа, нали, да тренираш. Приятелите ти, те са крапси на бъкет, е много интересна поговорка на английски. Аз преди около година-две научих значението и е доста полезно. Когато се ловят раци, ги слагат в кофи. Обаче не покриват кофата с нищо. И съответно, когато, нали, питаш такъв човек, който лови раци, раколов или там, както се казва, ловеца, те ти казват, че няма нужда
да покриват с каквото и да е кофата, просто защото когато един от раците тръгне да бяга и съответно е близо до това да излезе от кофата, другите го хващат и го повличат надолу. И хората са точно това. Хората са точно като раци. Така че имай го това предвид. Най-близките ти ще ти бъдат най-големият тест за това дали наистина искаш да си оправиш живота, което е много парадоксално, обаче най-вероятно ще трябва да имаш няколко сериозни разговора, няколко спора, да седнеш да им обясниш, че тебе това нещо ти харесва и всъщност искаш да го правиш за напред. Понеже има такова нещо като норми майндсет, това е термин, който се ползва от много хора в self-improvement обществото и е абсолютно валидно, тъй като хората, които не са на self-improvement, не могат да разберат това, което ние правим, понеже нашата ценностна система много се променя. Тяхната е много базирана на instant gratification и този ефтин допамин, с който ще се борим. А нашата цел е точно обратното. Това нещо да го премахнем и да си изградим нова ценностна система, която да бъде полезна за нас и за хората, които обичаме в крайна сметка. Общо взето е това за сега. Няма негативи, само позитиви и 100% ще имаш някой приятел или ще ти излезе някое клипче как self-improvement е мъртъв, как self-improvement не работи. Съди човека по това какъв е, по действията му. Просто ако е някакъв нетрениран, ако прибягва до наркотици, ако е алкохолик, ако е просто човек, на който не искаш бъдещето ти да прилича, не го слушай. Някакси не се повлиявайте от думите. Това е ключово. Просто не дей да следиш само това какво ти говорят хората. Гледай действията им, защото това показва наистина какъв е човека. Аз направих тази грешка преди време в един от тези диповете ми депресивните, където се бях отказал от self-improvement, беше точно... Всичко започна с едно видео, където заглавието беше точно, че self-improvement е мъртъв и как равно той не помага с абсолютно нищо и някакви пичове, дето не са стъпвали в зала или са мирисали само, дават откъсъци техни от видеа, които лично са заснели, как това им съсипало живота, загубили всичките приятели, не знам ти какво си. Няма такова нещо. Просто няма. Това е наистина ключово за запомняне. Просто няма негатива от това движение. Следващото видео планирам да бъде доста дълго, тъй като трябва да си говорим за навици и за дисциплина. Реално постулатите, абсолютните основи. Това е нещо, върху което се гради успехът ти за напред. Затова и ще направя така малко по-дълбок гайд. Конкретно аз какво съм правил и аз какво съм постигнал с тия неща. Но понеже видеото ще отнеме повече време за заснемане и аз влизам в сесия в момента в университета, признавам, че може би ще се забавя с това нещо. Така че надявам се да имате търпение. Ще дам всичко от силите си, рано ще се опитам, точно с силата на дисциплината да стигна до това да снимам някое видео. Може да успея да го кача, обаче ще е някакво такова много unfiltered, което вярвам, че е доста полезно между другото, защото хората са и много изпържени допаминовите рецептори, видеа, които са такива супер обработени, ловът окото, обаче наистина ти развалят концентрацията, те ти унищожават мозъка на практика. Така че това видео е нещо като детокс. Малко така поздравявам те наистина, че си останал до края на видеото да просто да ме гледаш как се да говоря пред камера на фона на малко природа, което просто е вала. Това показва, че си различен. Аз знам, че ти си различен, щом си стигнал тук. И ти благодаря. Благодаря ти за това, че си ме намерил и благодаря ти всъщност за това, че остана до тук. Надявам се да се виждаме и за напред. И помни, както завършихме и предишното видео, ако нещо е трудно, най-вероятно е правилното. Чао!